Кажи ми го. Майко, да не чуват. Седе мама, ще кажем да се маха Тополов, Николай Василев. Няма да изброяваш имена, че сме в предизборна агитация. Кажи ми за какво гласуваш днес, какво искаш да се промени? Много добре знаете. Няма да... Кажи, не. искам чисти улици, искам... Защото, ама, кога ти кажем, не съм забутана, Сокол 31 живее. Таш трети. Краката ми виж какво става, защото лавката ми, гараша ми, заведения фана, от собственик писто всички знаят. И имаше крави, продаде, остиш. Кажи ми за каква промяна искаш да се гласува? 7. Бе, не 7, това е предизборна агитация. Спри се и ми кажи, бе, чужна. И искам да се гласувам за чисти улици. Чисто лице, фикрет се пече за избрая за номер. Чакай де, 12 милиард пари яла виж нашата Сокола. А дозад боклък хвърлят. А пред гене ко става? Копай него, взема първи проститутката, апартамент това на никой не гледи. Човек ето Козмов, Мехмет Асан, Октай, дори ги те всички боклък. И що измене? Яшар Исмаил Ахмедов трябва. Не да бъде Асанов, Асана жената моя Лели. Колко деца и внуци имаш ти? Аз 6 момче и една момиче. Кой ги храни? Кой ги храни? Женен малка име, Тодор Живков името. Твоята търговия... Моята 3... Чакай, на кой Тодор Живков името? Малка на Герги, това точкото. Тодор Живков името най-малка, ма си не всички знае. Ти комунистка ли си? Ето не е малък, ма. 30-71 набор. Защо го кръсти Тодор Живков? Какво? Дали името взема, не е взема верата, всички български. Мина не го турна кашерката. Какво работи Тодор Живков? Панна третия тъж пенсионер.